Сигурна съм, че не само почитателите на БСП в началото на август се качват на Бузлуджа. Там, където има, твърдят архитекти, уникално архитектурно съоръжение, което в момента се е превърнало в гробница. Чинията на Бузлуджа, за нея говорим. Да, точно така. Има едни хора, които смятат, че чинията на Бузлуджа може да се превърне в място, което да привлича туристи. Ама и да се печели от това. Именно. Има такъв проект, има такава идея. Една млада архитектка се завърна от Берлин, за да даде отговор на въпроса как да стане това нещо. Проектът е за възраждане на монумента. С този проект е спечелила впечатлението на много преподаватели в Германия. Зад нея застана и самия архитект на паметника. Идеята и събира стотици последователи във Фейсбук. Вижте в какво може да се превърне разпадащата се чиния на Бузлуджа. Безсънни дни, нощи в чертежи, изчисления, пътувания, снимки и изготвяне на макети. Това са последните 6 месеца на едно момиче в Берлин, което не е забравило България. 24-годишната Дора Иванова има мечта да възвърне живота на този отдавна разпадащ се монумент. Бузлуджа ще бъде своеобразна машина на времето, каквато е и днес, бих казала. И ще разкаже по един много емоционален начин историята на България. Залата символизира настоящето и в нея ще се провеждат мероприятия като четения. Най-новия филм може да се излъчи, български филм да се излъчи там, да има концерти, акустиката е страхотна. Ако се сложат седалки, има място за 400 човека. Идеята ми за седалките е да представят най-новата ни история от 1989 година насам, с постиженията ни в изкуството, в науката и в спорта. Мозайката, която така или иначе разказва за социализма, ще бъде почистена. А на липсващите места може да се добави тел, която е двоизмерна, като скулптура, за да може посетителя да си представи липсващите места. Вътрешният кръг ще е скок във времето на турското робство. Да, идеята ми е да бъдат стените да бъдат оставени в днешния си вид, да бъде добавен черен под и таван и усещането за този тежък за България период да бъде пренесено чрез разрухата и чрез тъмнината. Следващия, последен кръг от тази обиколка е на българските царе. На 16-те колони в външния кръг ще бъдат поставени статуи на 16-те най-важни за България владетели. Финалът на разходката ще е асансьор, който ще ни води от праисторията до днес. Качвайки се с асансьора нагоре, ще бъдат изписани имената на владетелите на България от създаването на държавата до социализма и асансьора влиза в самата зала на звездата. И тази зала, наричаме Рубинената зала, ще символизира социализма. Но в същото време звездата е счупена. И това е една метафора, която всеки може да разбере както пожелае. След като впечатлява берлинчани, с цялата концепция влиза в кабинета на самия архитект на паметника – Георги Стоилов, където казва е най-трудният и изпит. Аз го сметах, че той ще бъде забравен. Напротив, той действа. Удивен съм от това, че един разрушен, полуразрушен паметник продължава да действа на хората. И то не е само на българите. Това, че в Германия, където са много рационални хората, са приели и са й дали висока оценка, отличен на дипломата работа, явно говори, че лудостта, ентусиазма и разума са братя и сестри. Според изчисленията на Дора, необходимите средства са 2 милиона лева. Вече сама организира срещи в Стара Загора и Казанлък, където срещна колкото подкрепа, толкова и скептицизъм. Реалистично е, но пак казвам, трябва да обединим нацията преди това. Мисля, че биха могли да станат нещата. Трябва да се тича. 2-3 милиона са нищо пари. Просто трябва да се провокира българския бизнес, че има нещо стойностно, къде трябва да се вложат пари. И преди да тръгне към Берлин, силно се надяваше, че едно нейно послание е достигнало до слушателите. В Берлин ни учат да ценим старото и да го запазваме на следващите поколения, защото нашата гледна точка днес може да се различава от тази на бъдещите поколения, а те също имат право да оценят и сами да преценят кое е важно и кое не. Дали поколението на Дора, родено след 1990 година, ще има възможност да оцени паметника по нов начин, предстои да видим. За Здравей България, Мария Милкова.